Здравей, приятели, аз съм Слави и да, имаме голяма новина. От Supercell пуснаха своята шеста игра, която се казва Rush Wars. Нямам търпение да разцъкаме заедно и да я разгледаме, но преди това искам да ви покажа как и вие да си я свалите и за Android и за iOS. Затова следвате ни бързи туториали. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Клаша за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря! Започваме естествено с iOS, защото е малко по-лесно. Влизате си в настройките, след това отивате надолу, намирате iTunes и App Store, отгоре ви е Apple ID-то, натискате върху него, давате View Apple ID, след което, ако имате лицево разпознаване или си въвеждате паролата, въвеждате ги и ви излезе този екран. Отивате на Country и Region. Оттам намирате Канада. Много по-лесно става, а всъщност трябва да дадете Change Country or Region, намирате Канада. Тя се намира ето... А надолу беше. Ето е Канада, в момента аз съм там. А, като цъкнете, трябва да дадете агри и след което ще ви попита за адреси и такива неща. Сега аз ще ви дам моите, които съм въвел, естествено намери ги из интернет. Само секунда да се отвори. Ще ви попита за дебитна или кредитна карта. Давате none след което отивате надолу, пишете си имената и за адресите може да копнете ето тези, работиха за мен. Абсолютно измислени са, от интернет само намерих параметрите и ги въведах, след което давате ОК, изчаквате малко и сте готови за действие. А, вече сте в канадския магазин, отивате си в App Store и намирате Rush Wars. Ако все още не ви е излезнала, долу оставям линче към играта, която може да последвате и да си я е свалите. При Android нещата са малко по-сложнички. Трябва да си свалите ето тази апликация ExpressVPN, след което я натискате и отивате в Current City, All Locations, избирате си примерно Asia Pacific и Австралия. Мисля, че Австралия е най-бърза, защото това е VPN. Цъкате там и той ви свързва. След което трябва да отидете в Play Store и там да си смените локацията. Това става като цъкнете Google Play, горе трите чертички, профил, изчаквате малко да зареди, през VPN става по-бавничко и въвеждате тук втория си магазин, който примерно е Австралия, трябва да въведете само няколко неща, отново каквото и да въведете става. А, аз вече съм го направил, просто следвайте стъпките за въвеждане на Австралия, сменяте и а, би трябвало вече всичко да е готово, да ви пренасочи и си пишете тук Rush Wars. Така, надявам се туториалите да са ви били лесни. Разбрахте, за iOS, Канада, за Android, Австралия и следвате стъпките, които ви показах. Супер бързо става, лесно е. Като я свалите, стартирате. и да видим какво ни чака. За първи път я стартирам, не знам какво да очаквам, не съм гледал никакви видеа, но знам, че е микс между Clash of Clans, Clash Royale, малко Brawl Stars може би, но сега ще разберем. Така, имаме трупове, които слагаме, точно като Clash Royale, имаме си определен зон, слагам ги напред, слагаме едни отзад, слагаме едни от тази страна и даваме старт. Сега, целта ни очевидно е да победим противниковата армия, която е също друг играч в реално време, предполагам, и да му вземем голд майновете. Това, този туториал ви очаква и вас, когато си я свалите, което е супер. Така събираме, явно валутата тук ще е злато. Добре, имаме победа, нямам търпение да видя базата, Три звезди, флолес. О, имаме и чест, ключ за често е малко бомбич, не знам, някакъв микс са направили интересен. А, да видим дали ще успее обаче. окей, давам. Ето ни е нашата базичка. Сега, започваме да разучаваме. Here's your camp. А, така, hit the attack button when you're ready. Ето го, атак бутона. Избираме си. Добре, даваме атак. И отиваме за gold mine -ове. Ясно, хеликоптера напренася към местата, които ще атакуваме. Сега тук армията е малко по-сложна. Ще ги сложим всичките едно до друго. Стартираме. Определено има малко тактика. Тук къде ще се разположат единиците, различните видове трупове, с които ще атакувате. Да видим сега тези. О, тези са с гранатите. Вижте колко. О, също варелите избухват, трябва да се внимава. Добре, те бързо ги приключиха. И това беше. Значи гранатките са доста силни. Това са арчери, така да ги наречем. Доста добре, до тук ми харесва. Да видим обаче базата, как се строи, как се развива, бързо ли ще, бавно ли ще, отново имаме победа. Отново ще отваряме и чест. Злато. Ще има чест опенинги и тук. И имаме аркада. Значи ще отключваме нещо като карти за войниците си. Много странно. Да видим следващата си част. First aid found need. Let's try it out attack. Пускаме airdrop. Натискаме. После малко войска. И тук. Добре. И даваме атак. Сега вече имаме и AirDrop. Това са може би нещо като магиите. А, тук става още по-сериозно. AirDrops can be used to attack any group of enemies. Let them have it. Пускаме това и драгваме ето върху тези варели. След което се взривяват и изчезват. Другата част от така тази е смисъл да да направя ето така. А когато сте дали старт, очевидно слагате и тръгват. Тук има някакви защитници с щитове. Дали правилно ги сложих? Мисля, че да, макар че избиха малко моята армия. Да видим дали тук ще се справят тези с гранатките. Да. И отново победа. Остана само един, който ще заобиколи, за да вземе златото. Тук ще забързам. Всъщност, сега се замислих, дали и на нашите ни даде да си правим такива бази за защита. А, би трябвало, щом ще е в реално време срещу други играчи. Нещо като Клаша в Клан с второто село, където един срещу друг се атакувате. Той е такова вашата база, вие неговата и който успее повече процент, печели. Да видим дали тук ще е така. Интересно ми е просто, размишлявам си, имаме злато, имаме трупър, с който ще вдигнем левел. Това се е буквално като клаш в клан левелите с картите имаме и shields. Интересно, добре. Така, Upgrade Available ви скача веднага, щом сте събрали картите. Натискаме Upgrade за 20 и вече е левел 2. Супер. Така, Damage increase, Damage per second, Experience и Health. -а. Добре, втори левел. Имаме и джемове тук. Искам да разгледам и единиците. You can now upgrade HQ to find new troops. Така, пускаме HQ-то, апгрейдваме го. Става левел 2. Произвежда повече злато. Окей. Okay. Сега какво става? You've got chopper rate, Upgrade to carry more troops. Така, отиваме. За да апгрейднем и хеликоптера, който ще носи повече войска, което ни трябва. Така всичко записвам ли? Да, че Не знам, вече съм планиран. Uh, upgrade available. Имаме и тази да апгрейднем. Правим го. Левел 2 става. Така, Питчър се казва героя, който стреля. Сами виждате, че е някаква комбинация между Clash Royale, Clash of Clans, Boom Beach. Много странна игра. За сега не можем. Още Goldmine. Get test and stars. Така. Трупс имаме нов. Шилд. Как се сега пускат трупове? Я да видим. Може би от атаката, да. А, а това какво е? О, имаме и нещо като герой, очевидно. Атак склод. Командър. Това е явно. Това е командъра. Имаме избор от 5 героя, като най-големия е бик, Биг. Така наречения. Имаме и мечки. Това са командирите. Тук са аирдроповете, които ще си пуснем след което едни шилд, едни такива, едни такива, такива и такива. Пак. И запълнихме 5 от 5. Сега сме готови за атака и започва търсенето на някой голд мина. Намираме веднага. Дали това сега в момента е реален играч? Нямам идея. Пробваме го. Uh, let's last training base and you... А, това е последната тренировъчна. Добре. Сега... Ще ми се да взривим ето този тук. След което пускаме гардовете а, де, де, напред. Тези така и тези, ето така. А, защитниците винаги напред. А тук оръжие ли има? Това зеленото май ми прилича на оръжие някакво. Да видим дали ще има и такова нещо в играта. Да. Тип бомбич. Тук пък има спаунер, който е. А, това оръжие си е сериозно. Вижте как бързо сваля войската ми. Има си и някакъв хедкотърс горе в дясно. Добре, тук бихме на късмет, защото разучаваме играта все още. Но това е Rush Wars, хора. Новата игра, шеста подред на Super след Heyday, Day, Boom Beach, Clash of Clans, Clash of и разбира се Brawl Stars. Един какво ще не си падне от честа. След всяка атака успешна, получавате разни работи от честа. Имаме... А, ето това тър... Plumber Hall. Choose your name. Естествено ще се казваме слави, както във всички други игри. Ще имаме кланове, ще имаме всичко, ще разцъкваме тази игра. Очаквайте да има и поредица. Разкажете ми долу в коментарите, харесва ли ви това, което виждате до тук, свалихте ли си е. Сега, Gold Mine Expired. Defense Gold Mine. А, ето е моята. Сега, It produces gold and earns you star. Place offenses. А, defenses, бе, извинявайте. Окей, okay, това ще го сложим ето тук, примерно. Тези ще защитават от тук. Тези ето тук. Тези ще са тук. Safe and go home. Това е нашата защитна базичка. No space for this unit. А, може да се разчистват. Тези се местат. Да, тук иска пари за да промяна. Тези може да се местат. Окей. Okay. Safe and go home даваме. А, айде, пращайте нотификации, то се е видяло. Тук имаме магазинчето Daily Deal, естествено, с диаманчета, както на. А, раз... Кое беше тази игра? С Boom Beach беше с диамантите. Може да си купувате разни неща, пакове, голд може да се взима, джемс. Не, джемс са ги кръстили. Добре. А, другата валута е голда, с която видяхме, че апгрейдваме. Имаме ключове. А, тук имаме free box. Супер, два джема. Вече имам даже и апгрейди хора. Хайде ще го пуснем и този. Така. От... Не може да се скипва да става бързо. Добре. Друго няма. Оу. А имам. Defenses. Това ще го апгрейдам задължително. Тези където са миниорите. Аз поставих ли и тях, защото не ги видях да ги поставям. Мисля че уръдието само. Или... или те бяха. Има и мини. Абе, интересна работа. Добре, да видим тук. Имаме Teams Locked. Teams Unlocked Experience Level 3. Значи, скоро ще имаме и тимове. Сега ще видим дали до края на епизода. Може да се намери. Айде да направим една атака. Да видим какво ще се случи. Пускаме, разбира се, това. Това, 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 това и това. Давайте да направим сега една атака. Да видим срещу реален играч какво ще е положението след което ще видим дали ще съберем достатъчно експириенс за да си направим и e тим. Така, ето че си намерихме противник. Имаме определено време в което да конфигурираме атаката си, но този е доста по-апгрейнат от мен. Хай все пак ще го пробваме, да видим какво ще се случи. Продължаваме от долната страна този път. Така и така. О, не, последните ги забравих. Да видим дали ще успеем. Има някакви хора с помпи, които си предашат доста. Надявам се да заобиколим изцяло този горе, който стои и нищо не прави. О, един тръгна към него. Да, промени си мнението. Стрелците обаче изцяло тръгнаха към него. Ще видим дали ще успеят да го вземат. Да, и тук три звезди срещу първия играч хора. Уникално. Да видим сега, next box. След 5 звезди. Ясно, значи да събираме и звезди. Окей, okay, тук събрахме Goldmine. Какво стана тук сега? Да не би и да не ми се е получило. Defense Box, нямам. Значи и те са ме взели на... И те са ме взели очевидно на... Тук имаме... So what the hell? Какво стана? Тук има някакви известия. Тук имаме Players с звезди. А хора, играта е буквално на 5 минути. Свалих си я и е почваме. Все още няма. Не... Чаках около 10 на минути да ми намери противник. Но хайде да пробваме още една атака. Правим така. В същата армия мисля, че е добре. Пускаме атака, Сега, представете си колко и джемари ще има, където си купуват... О, бързо намерихме. Тази дори изглежда малко по-сложна. Може да скипвате и да дадете next enemy, но аз няма да го правя. Пускаме тука. О, това беше добро. Сега откъде да му влезнем на тоя? Аз мисля, че тук е тук добре. Е, обърках си армията. Малко пообърках армията. Да видим дали ще се случат нещата така. Напредваме. Той има стрелци в дефенс, които направо ме унищожават хора. И съм му втори левел. Ай, сега моят стрелец само да думне негови и сме готови. Добре. Мисля, че това Имаме минута и половина да изчистим базата, след което ще си спечелим звездите. Тип бомби, че малко. Абе, странна игра Различна е. стратегическа, определено. Не е екшен като Brawl Stars. И няма нищо общо с Brawl Stars. В началото се обърках, очевидно. Но тук нещата са много по-различни. Така. Next box. И отваряме. Да видим какво ще се падне. Box opening ще правим. Базука имаме вече. Браво. Така, все още нямаме много малко експириенс дава, иначе щяхме да се направим Upgrade Available. Хайде да пробваме и базуката. Сега, този е аккаунт, който ще развивам реално, за това ще си играя с него внимателно, няма да правя някакви... Охо! Тук задължително апгрейдваме аркадата, която е тип бомба. Странно се го измисли, но както и да е. Така, пускаме задължително бомба. М една базука. Едни такива, едни такива и две от тези. Сега, дайте да видим какво ще се случи. Качват се на хеликоптера и отиват да атакуват. Да видим колко време ще отнеме този път в чакане на някой противник. Така, три минути по-късно намерихме нова база. Да видим сега откъде ще почнем. Аз предлагам, ето тук мисля, че е добър вариант. Унищожаваме ги тези. След което скачаме директно с защитниците тези, тези, тези и тези. Така, базуката е малко напред, не може да се зумва. Гледате така на пълен екран. Базуката е сериозен. Браво, харесва ми. Само, че е малко бавен. Докато си изстреля ракетата, всички други вече са приключили. Но тук очевидно ще вземем отново 3 звезди. Което е добре. Това са срещу реални играчи. Виждате, че все още няма тимове тук. А, просто всеки разучава играта. И това е. Взехме бързи и лесни 3 звезди отново. Flawless Victory. Събираме за следващата кутия. Не знам дали са ограничени на ден. Сигурно ще имат някакво ограничение. Повтарям, тази игра е в бета. Възможно да се свалите само от канадски, австралийски и новозеландски магазин и за Android и за iOS. Така че, а, мислете, не, не е готова играта. Ще има много промени. Ще има със сигурност много единици нови, които ще се появяват. Но това е. Базата, виждате трите сгради, това ви е hq където вдигате неща, вижте има много нови работи, които ще се появят евентуално след апгрейд. но а, апгрейд 500. Трябва ви и левел 3 и доста злат, така че ще има и фармене и грайндене, както се казва, но тук са войската и дефенсите, които може да използвате, абе... Интересно се го измисля, определено, но да видим дали ще просъществува. Сега искам да ви попитам вас, харесва ли ви това, което виждате? Мислите ли, че тази игра ще се превърне? като хит, който беше Clash of Clans или Royale, а сега и Brawl Stars. Споделете вашето мнение долу в коментарите, ще се радвам да го чуя. И също ако този клип ви е харесал, наистина се постарах в 11 часа, когато излезна играта, да ви покажа как да се свалите за двете платформи Android и iOS и да разцъкаме малко, за да видите за какво става въпрос. Надявам се да ви хареса това, което направих. Ударете по един лайк, ако е така и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да не вземе да изпуснете някои от следващите епизоди тук в гейминг канала. Айде, чао от мен за сега!